В най-студеното и негостоприемно място на Земята – Антарктида – съществува легенда за мистериозно създание. Огромно, бледо и приличащо на човек. Но не съвсем. Те го наричат Нинген. Днес ще разкрием всичко, което знаем за този зловещ феномен. Разказите за Нинген идват от Япония. Според слухове, екипажи на японски риболовни и научни кораби са виждали странно същество в южните морета. Описват го като бяло, хуманоидно същество с дължина от 20 до 30 метра. Някои твърдят, че има ръце, крака и дори лице. Историите започват да се разпространяват през 2000 години, след като японски форум и списание Мю публикуват сведения за странни наблюдения край Антарктида. В интернет има няколко снимки и видеоклипове, за които се твърди, че показват Нинген. Те обаче са неясни и често изглеждат като айсберги или сенки. Моряците, които твърдят, че са го виждали, описват как огромното бяло същество се движи бавно под водата, но понякога изплува на повърхността. Един от най-известните случаи е доклад на японски изследователски екип, който разказва как нещо ги е наблюдавало от водата. Това видео е единственото, което доказва, че нещо приличащо на Нинген живее в дълбините. Някои теории предполагат, че Нинген може да е неоткрита морска форма на живот, наподобяваща гигантски скат или кит с албинизъм. Други вярват, че това е просто айсберг със странна форма, създаден от природата и светлинните отражения. Най-загадъчната теория е, че правителствата знаят за съществуването на Нинген, но крият информацията. Дори се твърди, че японските власти са заличавали данни за тези създания. Реален феномен или плод на въображението, дали Нинген е просто легенда, оптична илюзия или нещо много по-страшно, океанът все още крие тайни, които не сме разгадали. А вие какво мислите? Съществува ли Нинген? Пишете в коментарите и не забравяйте да се абонирате за още мистериозни истории.